Нашите очаквания са победа над всички мачове. Отборът е мотивиран. Дава всичко от себе си да се представи добре пред българската публика и после извън България. Това нещо, което ни предоставя този турнир, е голямо, защото ние трябва наистина да натрупаме точки в световната ранглиста, за да може да се борим срещу най-силните. Ти игра в Галатасарай, влязохте в финалната четворка на Шампионска лига. Там не можахте да стигнете, дали, да се качите нагоре, но все пак стигнете много далече. Какво е нивото? Пренесохте ли емоциите тук в националния отбор с останалите момичета, заедно си с Добрияна Рабаджиева, която също беше твоя съотборничка? По принцип, турското първенство е едно от най-силните в света в момента. На нас целта ни беше още от началото на сезона, че трябва да отидем задължително на Final Four, защото отбора беше така направен. Играхме с едни страхотни състезатели, имена в световния волейбол, които и прекратиха кариерата си точно на този Final Four. За жалост не се представихме така, както очаквахме, но някой път се получава. Ние все пак имахме много тежък и дълъг сезон. Бяхме психически, физически изморени. Отбора на Алба Блаш явно бяха по-подготвени и за жалост ни победиха. Определено при стъпването ми в България вече абсолютно всичко се променя. Така трябва да прави всеки състезател, да разграничаваме клубния и националния отбор. Тук съм щастлива, позитивна, леко уморена, но ще дам всичко от себе си, за да победим и за да се справим добре и да се представим добре. И сега чуваме емоциите отзад на твоите съотборнички, на тренерския щаб. Какво ще ви помогне в мачовете тук на Final Four? На квалификацията? Първо ще ни помогне това, ако се случи да напълним залата с фенове. Другото, което ще е да бъдем колектив, какъвто за сега виждам, че се получава. Само концентрация и да бъдем заедно. Това за мен е основното нещо. Излъчваш позитивизъм, излъчваш така настроение. Хубаво, лесно се говори с тебе. Това предаваш ли го и на останалите момичета? По принцип съм много позитивен и положителен човек. Надявам се те да им помагам с тази позитивизъм. От тази нататък не знам дали им го предавам. Още съм много малко време тук. Не съм ги опознала всички, защото имаме все пак много млади момичета, които се опитвам с говорене и с помощ в игрището да се доближа и да ги опозная. Но това ще стане след... Може да ме питаш след 2-3 седмици някъде. Добре.